Аре, почвайте! Едно, две, три! Едно! Айде! Айде, Васили! Едно, две, три! Васко! Айде, Васко! Тука диджей Цеко Микс по едното. Тука Кристина Пиздина Ина. Мама. Васили край тя гъза, папа го няма. Аре, ела да казваш де! Ела ти стана малко. Тука Мегич, Кутката Рошева. Аре, почни, Васко. Айде. Хайде де! Въздиши. Тишина в залата. Няма пълно да не чуя. Ама не си жив. Най! Имаш тяло като на крава. Не се смева. Имаш глава като на... Ино ти гледай го сериозно, ма! Имаш крака като на печела. Айде те бе! Айде! Айде бе! Айде, Васко! Виши да се събиха вече. Шансата! Айде бе, отворко! Аре, кажи онова стихотворение там, Роман, какво? Навън е тихо. Луната свети. Есения вятър шепти. Не се смейте, бе. Пиши, пиши, пиши. Но за какво да ти пиша? За повест или роман? Не! Ще ти пиша за моята безкрайна любов към теб. Да бих могъл с нож да промуша сърцето си. Кръв да По-романтично! Обичам те, мила моя Ино. Чак го Ти ме памати. Аре, в YouTube ще го караме. Аре, ма! Ино, ти се обличи се малко, пипай го! О, стига толкова. Виж, тя не чака. И тя научи вече. Айде, бе. Какво бе? Продължавай, ма! Аз съм българ, че обичам. Първо си кашички да пичам. Ина да се обличам. Само не искам. Я ще разбракам. Ино, се обличи се малко, ма! Дай бах устата. Батко, къде е татко? Хайди, бе. О, вагина! Тошко! Ино, пипай го малко, ма! Не ме нази, аз вече си отивам. Дори да молиш, няма да ме спреш. Аз вече съм решил и си тръгвам, дори за мене да умреш. Иде плачи, сълзи не помагат. Иде му крие очи с тях. Аз вече съм решил да те ударя. Дори на червено да си. Дори на мен си да си. Ей, къде си дали тук руската? Опа. Аз по тази нощ не мога да забравя Само тук. това, което аз видях. Големи бомби. Ти беше го прегърнал. Косите му гаеше. Гърнала, бе. Мълвеше му любовни слова. Ела. Нищо.
Тук, нали ми съм? Тук да съм четвърта, научи така. Себо, айде, айде. Тук че фачи? Хайде, бебчо. Къде ти път? Не съм. То път си бъл, че прави това. Гавра мъти. Нино, аз обърни ме. Продължаваме ли? Оле, пази му. Сладко. Продължавай. Сега на Меги. Аре, сега на Меги, бей. Седно изневряваш на Ина идва и ги удра един път. Ма, няма се проца! Хайде, ме. Се мъчката, да. Я силни един път диска. Аре, де! Мичуна са пана. О! Дай ми сайт. Рони, чакай! Рони, ти виж! Мале, не може да